Здравейте! Днес бях до Lidl и купих ето това. Знам, че в момента са доста популярни тези боксове от Lidl за цена от 2,55 евро, защото вече сме в евро, или 5 лева, или 4,99 все тая. Понеже виждам, че много хора правят нещо като unboxing тип вид, да видят какво има реално в самия кашон. Аз реших да направя също. И сега да го отворим. Първоначално, още като го погледна, ми изглежда, че има доста лимони, но причината защо аз го взех специално този бокс беше защото имаше чушки Калифорния и по-късно мисля да направя малко ориз с зеленчуци, така че те ще дойдат много добре за самия ориз. Както и да е. Сега да отворим, да унищожим тази мрежа, защото нямам реално какво да я правя. И вау, това са много лимони, окей. Значи, това е бокса. Имаме доста лимони, много лимони. И повечето са в доста добро състояние, между другото. Този, например, е в лошо, що горе зелен. Този е в добро състояние, но по принцип тези двата реално са с доста твърда кора и този също. Този може би ще бъде най-добре от всички. Добро състояние, доста reasonable, а този е перфектен лимон. Аз не знам дори защо е в този бокс. Може би са го отделили за нещо. Така, имаме доста лимони. Уоу, човек, още лимони. То повечето ми е лимони всъщност. Окей, значи трябва да измисля нещо с лимони. Може би ще ям много пържоли. Така де, имаме 1, 2, 3, 11 лимона. What? Чакай малко, колко тежи това нещо? Чакайте. Окей. Ще пробваме с тая везна. Това са много лимони. О май гад. Окей. Тук имаме 1,7 кг лимони, което вау. Окей. Доста си е. Доста си е. Окей. Нека продължим. Имаме и краставици. 1, 2, 3 броя краставици, които са в що годи не лошо състояние. Не са много меки, тази малко е отчукана, но като цяло стават за, ако например днес приготвя нещо. О, имаме още една краставица. 4 краставици. О, тази е мекичка обаче. 4 краставици имаме. Нали, идеята на тия боксове е реално тая храна да се спести и да се спаси. И за това се правят. Тези ще ги оставя тук. Следващото е 3 чушки Калифорния, които аз честно казано харесвам, но цената им е просто ми се струва много скъпа и затова по-рядко си взимам чушки Калифорния, но понеже са в бокса мисля, че е окей. Имаме и една зелена, може би са били от пакет микс, но не съм сигурен, понеже имаме и зелена. Имаме и 3 мандарини, не, всъщност 1 грейпфрут и 2 мандарини. Да, мириш си на грейпфрут. И последно, но не на последно място, са 4 червени ябълки, от които едната има леко тъмно петно, но като цяло целият бокс мисля, че почти всичко е в много добро състояние. Да, и другата има всъщност също петно. Не знам защо камерата ми в момента иска просто да е страшно бяла и светла. След малко ще покажа всичко. Ще да падне. Имаме и към тези 4 ябълки една зелена ябълка, което също е много готино. Сега ще ви покажа продуктите, които имаме реално. Ето може да видите целият бокс, разопакован. Една зелена ябълка, 4 червени, имаме 2 мандарини, 1 грейпфрут, имаме зелената чушка, 3 Калифорния, краставиците и
многото лимони. Буквално, значи почти всички боксове бяха абсолютно пълни с лимони. Избрах този, но реално всички боксове имаха по много лимони. Така че може би просто са имали много налични лимони, които не са в добро състояние и са решили да ги правят на боксове. Затова лимоните са били до голяма степен голяма част от всичките боксове. Ами това е. Цяло мисля, че бокса не е лош, но нали, има доста лимони. Но човек, това беше просто за 2,55. За 2,55 мисля, че се струваше. И се радвам, че нали, вместо да изхвърлят тези продукти, те правят инициативата без разхищение, с голямо намаление, което също се отнася и до месата до голяма степен. Така че, не е лошо. Може да тръгвате. Свайп. Сменяйте клипа.